Концесионната такса, която Прокопиев заплаща на държавата за добиването на 1 тон варовик, е 46 стотинки на 1 тон, а продажната цена на варовика на тецовете е някъде около 27 лева. Тоест 58 пъти повече. Концесионната такса за златото също знаете, че е нищожна, около 2%, при положение, че България, преди да влязат тези частни дружества, добиваше всяка година злато в размер на около 2 милиарда лева. Тези средства, вместо да отидат в държавния бюджет, да се разпределят за здравеопазване, за образование, за пенсии, потъват в джобовете на богопомазани олигарси. След като правителството на ГЕРБ сдаде властта, ние отекогласно се надявахме, че президента Плевнелиев ще докаже, че е глава на всички българи, истински държавен глава, милее за опазването на околната среда. Нас не ни вълнува неговото имотно състояние, на което би заведял и Агенцията за недвижими имоти, а на неговите палати просто смъртният българин може само да сънува и мечтае. Но се надявахме при назначението на служебното правителство, наред с всички други ангажименти, да се потърси отговорност на фирмите, които ние 2-3 години изнасяме данни за нарушение на околната среда, и разбира се да потърси отговорност от държавните служители, прикрили техните екологични престъпления. Надявахме се, въпреки че е публична тайна, че президента, както и екс-министрите Дянков, Трайков и Караджова, принадлежат на кръга Капитал, и вие по-добре и от нас знаете, т.е. финансовата империя на Прокопиев, същия този, който в интерес на достоверността трябва да кажем, че е творение на Иван Коста от 2000 година и кръгът Агнеш и Главички. Последствие се специализира като експерт по ограбване на подземни богатства по времето на управлението на НДСВ и достигна пълен разцвет по време на управлението на ГЕРБ. Искаме незабавно освобождаване на заместник-министра Евдокия Манева и новия заместник-министър Малина Крумова, която досега беше директор на ПУДОС. Всъщност, извинете, както и директора на ПУДОС Галина Симеонова и директорите на регионалните инспекции в Хасково, Шумен, Бургас, Варна и Стара Загора. Всичките те прикрили огромни нарушения срещу околната среда, и които с действие и с бездействие са създали предпоставки за застрашаване здравето на хората от тези райони. За съжаление нямаме отговор от служебния министър. Приемаме решението Манева да остане заместник министър и повишаването в длъжност на досегашния шеф на управляващия орган на околна среда Малина Крумова, като цинична подигравка с хилядите български граждани, които недоволстват и които роптаят по различните региони на страната през последните 3 години. И за нас това е доказателство, че новият министър, докато е министър, ще продължава убийствената политика спрямо българската държава. За нас оставянето на Манева, Крумова и Симеонова на работа в Министерството на околната среда ясен знак, че ръководството на Министерството под мъдрия поглед на президента ще продължава политиката на защита на частни и корпоративни интереси. След като служебният министър на околната среда не желае да се заангажира с търсене на отговорност, пристъпваме към организирането на граждански протест шествие под наслов "Президентът и ръководството на Министерството на околната среда и водите са участници в прикриване на екологични престъпления. Ако до края на месец април с нас не се изведат разговори и не се освободят горепосочените дами, ние ще настояваме и за оставката на служебният министър на околната среда Попов и ще настояваме и президента да освободи това място в президентството.
защото с поведението си, поне в областта на околната среда, показа, че мястото му не е там.